удреш, прибираш. Прибираш. Или ще го прибереш от тука. Или ще го прибереш от тука. Това ще го прибереш. Като оставиш така, си готов за всичко. Най-хубаво да прибереш от тука, ако може да е твоя виса. Никога не бе за това. Ти като биш, му пускаш целия. Ще си искай му го правя.